Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia. Капитана на голяда, Константин Жеков, стартирахте не много добре. Направо ужасно. Не добре, меко казано. Доста зле. На какво се дължи това? Лоша сезонна подготовка, да. Предсезонна, т.е.? Лоша предсезонна, цяло. Къде бяхте? Ми на Боровец, на Банско. Ага. Навсякъде. Ама май ски сте карали повече, ами, колкото футбол, хале? Нещо такова се получава. Аз ви разбирам, тежка зима, сега се оправя вече времето, първа пролет, да. Първа победа за голяма, може би? Ами надявам се. Силно се надявам. Добре, стабилните са едни от най-стабилните отбори в дивизията. Какви са ви шансовете днес? Ами зависи, ако играем като предния матч, никакви. Но сега нямаме да покажем по-добро ниво от предходните два матча. От ти ще доволен ли си? Предния бат го нямаше. Ами за сега не съм доволен, надявам се днеска да му опровергай. Аз за мен е така един от основните защитници в лигата и с него може би ще няма да се допуска толкова много голове. Ами надявам се, не си. Амбициите на голяда този сезон? Ами този сезон, надявам се да си оправим играта и дай Боже да завършим щитицата. Значи висшата лига не е мечта? Не. Ако сподобрим играта, не. Но ако играем както първи два мача, по-бедени са. Да не стигаме до щитицата. Успешен мач, успешен сезон. Меси. Разговаряме с Елин Пелински, Меси. Ти даже си по-добър и от в Барселона. Така ли? Е, глупости. Не. Базикаме се. Така, кажи ми първо, доволни ли сте от това, че стигнахте на финал за зимния турнир? Да, да, доволни сме. Мисля, че добре се представихме. Късмета единствено ни повречи, нали, да не спечелим. Да, добър мач направихте срещу Чичовци, които са така основни фаворит бяха. Общо взето сме доволни. Добре, ти стана и голмайстор. Предполагам, че си във форма, щом си станал голмайстор. Еми, стараме се. Добре се чувствам. На малки вратички обичам да играя. И така. Стабилните са най-стабилният отбор, може би в чемпионшип. Предполагам, че имате желание да станете шампиони. Да, да, имаме определено амбиции да. А така, усещам последните мачове, че нямате много хора. Винаги сте или точно, или с една резерва. На какво се дължи това? Мислите ли да обърнете повече внимание на трансферната политика, нови попълнения? Да, едното учение е контузено. Ще има и... Ще помислим за това да има още, защото сме определено в малък състав сега. Да, дълъг сезон ще ви трябва доста футболисти. Ще има, ще има. Познавате ли отбора на голяда и какви са ви очакванията за днешния матч? Не, не ги познавам. Момчетата, не знам. Излизаме, движаваме, надявам се да победим. Благодаря ти, успешен матч, успешен сезон и ти желая да станеш голмайстор и тук и другата година да си на Уембли. Благодаря ти, успешен. Георги Тасев от Лондон. Хайде!
Imaš! Prve napred! Desno!
Браво, ей! Ей, наво, ей! Дай, дай, загубих я, Вал, загубих! Ай, ай, бъде, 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 Опа, шест! Ай, не, не, не! Сам! Сам! Ей, два на студа, два на сей! Дай, видвал! Браво, браво! Да, Емил, на Емил, пострелно там! Ей го другото! Ей, го другото! Ай, е! Браво, браво! Thank you.
Гони са! Браво, пич, браво! Гони ги, гони ги! Сега ти молиш, че стоя! Айде, малко смени, пич, това е! Въртец е, тук има много да има! Тръгница си! Давай! Браво, браво! Айде, гърта от тази къста, бе! Да! Ей, му стои си център, Жоржо, пара за.
Центъра, тук. Лево! Лево! Ти си го ще изгуби, а тук. Изтъпи линията. Его, тук, тук, помогни му, Ники. Браво, Ники. Ей! Ба си голете ни вкарват. Ти съм ти казал да не ми ги даваш! Сам, сам! Сега! Седай! Хайде бе! Так, викай бе! Няма никой отзад сега, е! Дай, сигурно е! Дай, сигурно е! Бързо ли те, бързо! Дмитре, сте отзад на корни! Папе! На крилото му е дай, браво! Опа! Ай, ай! Уър! Браво! Ти си къде път челаша! Взимайте, взимайте! Ще! Удара, удара, момчета! Браво! Ей! Браво! Ей, че път си признай! Абе, мали! Три път си се оплеме, че път си признай! Абе, бе, бе! Провалите сега, бе! Провалите сега! Бе, че? Защо, бе? Дай! Отива! Прести повече с мен, е! Стутка, лопка, лопка! Ай, кавере, кавере! Бе, яй, тумата долу! Яй, къде ги долу! Дай, Ай, всеки човек! Давай! Браво, бе, как я вкара, ево, бе! Браво, Ники! Браво, Тръпка, ай, сега, ай, момчета, готови са! Айде! Браво, айде! Браво!
Hajde, bavate, bavate! Bravo, bravo! Samo se! Dajte poču s meni! Bravo! Идва! Назад центъра! Любов, смешно ли ти беш? Ай, стига! Стига ти дам, че ще бъдеш там! Браво! Браво, борете! Марио, излизи от тук, защото мога да кажа. Не може от всеки. Гони ги! Ники, помогни! Браво! Помогни! Няма ли кой? Браво! Какви си пък нас? Браво! Ще би! Браво! Идва! Мама сте! Ама, си наляма малко от последното път, като съм те виждал.
Аз искам да играм малко половината смяна. Точно да играм, да играм стената. Влади в център. Искайте, а искайте, движете се, така няма стане на ногата. Така няма се откри никой. Връщай, връщай, трима! Играй, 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 играй! Ива, слиша, бой! Ай, бас! Влез на третия шеф! Чакай, Косо! Прибей! Гол, гледай там за себе! Там!
Tuka! Sad sudar! Sudar! Bio koga! Udar! Kus!
Ajde, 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 ajde,
Evo,
Зад много малко хора остане. Много ми крехка преднината. Да, съм, гледай как е знал. Никого. Аз го. Айде, айде. Дърпай, дърпай, дърпай. Айде, бутай, бутай, бутай. Да, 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 да
Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego.